Говорим за Индонезия, страната, която всяка година привлича милиони туристи и интереса на световния бизнес. Въпреки успешния си туризъм, четвъртата по големина страна в света не престава да търси нови възможности за партньорство. За това разговаряхме с посланика на Индонезия у нас. Вижте материала. Територията на Индонезия се простира на близо 17 000 острова, които привличат с красотата си интереса на милиони туристи и на световния бизнес. Индонезия обаче винаги търси нови възможности за икономическо и културно сътрудничество. Индонезия прие предложението на Международния панаир в Пловдив да бъде страна партньор на пролетното изложение следващата година. Това ни дава страхотен шанс да представим свои продукти и идеи в областта на туризма и инвестициите. Не ми се иска да пропусна и възможностите да работим заедно в културната сфера. И вашата, и нашата страна имат богато културно наследство. Аз съм само от 7 месеца тук, а вече видях толкова много. Бях очарован от начина, по който България празнува своята азбука и книжнина на 24 май. Знаете ли, работата на дипломатите е много интересна. От една страна да представят уникалността и красотата на собствената си страна, но от друга, когато се върнат от дома, да разкажат за красотата на чуждата земя. България е красива страна. Като една от най-активните азиатски страни в международен план, Индонезия е инициатор и домакин на редица световни срещи. От проблемите на климата до решаването на конфликти и диалога между различните религии и култури. Затова най-голямата мюсюлманска страна в света решава заедно с правителството на Норвегия да събере в открит диалог медиите, провокирана от напрежението, което избухна след публикуването на карикатурите на пророка Мохамед. Медиите играят ключова роля. Спомнете си само думите на Наполеон. Страхувам се от един вестник повече отколкото от 10 батальона. Ние знаем, че свободата на словото и изразяването е основен принцип на здравата демокрация. Но в същото време свободата никога не означава абсолютна свобода. Никоя свобода не може да бъде абсолютна. Свободата на изразяване е ограничена от моралните норми на обществото. Но темата за отговорността на журналистите днес вълнува всички. Само преди седмици в Испания българският президент Георги Първанов откри четвъртата световна медийна среща на България, която също разгледа въпроса за междукултурния диалог и толерантността. Ето това беше и смисълът на медийния диалог в Индонезия. Да събере на едно място различни гледни точки, истинската дискусия и уникалния опит на медиите от цял свят. Организирахме това събитие заедно с Норвегия, която е страна с големи традиции в опазването на мира и човешките права.